Да, и в момента ходя на обучение по мнемоника и ейдетика. Сигурно никога не сте чували, аз не бях чувала. Мнемоника и ейдетика. Ейдетиката е наука за въображението, т.е. да се развива въображението. А мнемониката, това е наука, която помага развиването на паметта при хората, при децата. Именно защото мразиш да помниш, трябва да се правят много такива игри. И мисля, че тези игри са доста подходящи и за вашата възраст. Така че днес искам да ви пробвам на една от игрите, да видим как бихте се справили. Кажа, ще ви покажа на дъската 12 различни картинки. Като ви показвам картинката, има изписана отдолу дума, която няма нищо общо с картинката, която ви показвам. Идеята е първо да се опитате сами да запомните към коя картинка, коя дума и след това ще ви кажа как бихте могли по-лесно да ги запомните. Първа картинка. Охлюв, ръка. Помним. Охлюв, ръка. Кучето с дърво. Айфеловата кула, пеперутка. Ябълки, крем. Град, птица. Кон, хладилник. Така, показвам ви картинката. Всеки сам се опитва да си спомни и си пише на листа номер 1. Всеки сам за себе си. Охлюв, пишете каквото сте запомнили. Кучето, пишете думата, която се сещате. Там, което е на бялото? Да, което беше ето тук. Айфеловата кула, какво беше? Града. Кон. При коня какво беше? Не говорим, мислим. Проверяваме. Ръка. Слагайте отметка. Ръка. Дърво. Пеперутка. Велосипед. Нека всеки да си преброи колко верни отговора има. Тези, които имат между 5 и 7 верни отговора, имат нормална памет. Тези, които имат под 5, имат нужда да тренират повече паметта си. Тези, които имат над 7, имат много добра памет. Обяснявам как лесно бихте могли да запомните думичките. Трябва да направите асоциация на всяка дума, която видите, да я свържете по някакъв начин с думата, която ви е изписана. На тази дума трябваше да запомним ръка. Имам един охлюв, аз веднага си представям как една ръка гали охлюва. Вие какво си представяте? Ти кажи. Аз си представям как охлюва има ръка. Или охлюва има ръка. По някакъв начин да свържим двете думи. Охлюв, ръка. На тази, лично аз си представих, че тук има едно дърво. Така ли си го представих? Да, и по този начин свързах тази картинка с едно дърво. Просто мислено си го представи. Първото нещо, което ви дойде на ум, това трябва. Да не трябва да мислите, защото като се чудите, така затормозявате мозъка. Първата асоциация, която ви дойде на ум. Тук, какво си представихте? Че лети пеперуда? И аз така си. Значи това беше тялото и тук си представих просто две крила. И свързах айфеловата кула с пеперутката. Да, и аз така мисля, че така. Това как си го представихте? С крем, кажи. И аз ябълко в крем, ти? Тук. Какво си представи? Ти какво си представи? Пък аз се представи, че тук има един хладилник и какво не иска да изблъска хладилника. Или го отваря. По някакъв начин свързваме коня с хладилника. След всяка мозъчна дейност трябва да има мозъчна почивка. Сега, показвам ви мозъчната почивка. С едната ръка трябва да потупкате главичката, а с другата да правите кръгче. Когато на всеки примерно 5 секунди пляскаме и сменяме. Тупкаме, правим кръгче. Обаче тук да не правите така. Тук само тупкате, тук правите кръгче. Почва да въртиш горе, не горе тупка. Я да ви видя. Пляскаме, сменяй. Тупкаш горе, долу въртиш.